По площада можем да кажем, че вече са завършени дейностите, като предстои пешеходната зона, за която знаете, че има закъснение. Очакваме в най-кратък срок пешеходната зона да бъде също завършена. Разговаряли сме с строителите. Направена е организация по най-бързия начин да се завърши и този обект, и то качествено. Като според организацията около 25-30 дена е даден срок от изпълнителя да приключи окончателно с този обект. След което ние ще изброим дните, с които има закъснение и ще наложим съответните санкции, както е по договор.